победителят отново Турция Чан Ончо Казаки. Госпожа Поля Цонска, кмет на община Долна Митрополия, ще връчи трофеите на победителите. Между другото, двамата Ончо са братя и са близнаци, въпреки че не си приличат много. 여기가 마이다 김세대였구요. Високо ще вдигнат кубите момчета в клас 65 кубически сантиметра и нека чуем химна на победителя. Браво! Питаха дали ще има шампанско. Ще има шампанско. Гога, гледай да напръскаш двамата братя и другия път може и да победиш. Изключително щастливи са, виждате ги момчетата от клас 65 кубически сантиметра. Дали не знае купата или шампанското, кое от двете неща. Виждате, това е кратката подкрепа. Първо шампанско за тези момчета в супермотото, ще ги виждате още доста.